Хей, бейби! Кой има рожден ден днеска? Виж къде се качих, за да ти изпратя видео пожелания. Честит рожден ден, миличък! Да си жив и здрав, да си ми много щастлив. Всичко най-хубаво ти пожелавам. Пожелай си нещо сега, защото аз съм ти на късмет и то ще ти се спътне. Пожелавам ти много лични успехи, много професионални успехи. Много ще те обичам, много ще се обичаме. Пожелавам ти много да ме обичаш и в същото време си пожелавам, не само на мен естествено, на тебе, защото ти си по-важен днеска, но на нас пожелавам да бъдем много щастливи и това да бъде последният рожден ден, на който всъщност, последният ти рожден ден, на който всъщност сме разделени. И сама на дървото. Съм сама на дървото. Виждаш ли какви усилия направих, за да се кача тук и да ти пожелая някакви неща, но наистина се надявам, че ще те зарадвам. Много те обичам и те чакам.